Иска им се още, иска им се пак да отидат и вече научавайки за всичките тези места и неща, които в рамките на 45 минути на нас е почти невъзможно да изговориме всичко. Всичко така е свързано и с историята, и с природата. В един, ето, виждате колко малък регион от 150-60 км. Ами ние няма да изговорим всичко. Нека да останат и някои тайни, така да се каже, че да провокираме хората да пътуват. Да, и аз искам да се надявам, че сме успели да ги провокираме. Да отидат да разгледат, да видят, да се докоснат, освен до природата. Аз тогава съм сигурна, че ще видим колко сме мънички, да не кажа нищожни в сравнение с всичко това, което майката природа е създала. А кои реагират така с голямо възхищение? Повече българи или чужденци, според тебе? Защото имаш опит в воденето на различни групи. Така малко за съжаление ще кажа като че ли чужденците. С по-голямо възхищение, отколкото реагират с много по-голямо възхищение, отколкото българите. Разбира се, сега, ако ме гледат и мои бивши туристи и настоящи такива, не искам да засегна никой от тях. Но просто чужденецът, идвайки тук, ние имаме уникална природа, която се стремиме по някакъв начин да опазиме, но имаме и много история. Всъщност тях историята, културата и традицията ги грабва главно чужденците. Нашата наситена, многовековна история. Защото когато ние тук сме градили църкви, манастири, сме строили крепости, те все още са се развивали някъде така, с не до толкова наситени с събития. Места имала съм чужденци от цял свят. И всички са впечатлени от България. Да, и идват пак всички и разказват за това с каква любов тук посещават България, с каква любов всъщност ние, моите колеги екскурзоводи, разказваме за нашата прекрасна родина, точно с тази многовековна, наситена със събития и история. А вие разказвате с любов, защото обичате България. Да. И аз това препоръчвам на всеки един българин. Благодаря ти много за тази екскурзия виртуална, която направихме. Благодаря. Времето е малко, недостатъчно, така че за повече Който време... иска повече, да отиде на място. На място, да. И аз благодаря за поканата. Нека да има повече българи като Нина, които да обичат своята малка страна България и които да са любознателни, да опознават всички наши забележителности. Искам да ви призова да пътувате. Първо опознайте собствената си родина и тогава целия свят. Защо пък не? Пътувайте, бъдете любознателни и изживявайте прекрасни емоции. И не на последно място, по-скоро на първо, гордейте се, че сте българи и се гордейте с нашата мила страна.